Днешният трейд рекап, като влизаме в самата сесия си, маркваме Asian High, Asian Low, всякакви по-сериозни 15-минутни Confluence и 15-минутен Bearish. 15-минутен Bearish Inverse Fair Value Gap, 15-минутен Breaker Block и 15-минутен Bullish Order Block. Като единствената ми екзекуция защо Enter на този трейд е, че сме в Bearish тренд и има 15-минутен Confluence, който влиза срещу и 5-минутен, именно този 5-минутен Bearish Breaker Block. Гледаме на една минута, ентърваме от този Bearish Inverse Fair Value Gap на една минута, затваря под този low, ентървам short, понеже тренда е надолу, слагам стоповен тук и TP лоуа на Asian. Бяхме в 5-15 минутен Confluence, плюс това, че самият тренд е надолу. Но, окей, напълно окей да го загубим. Имаше именно employment claims, което нали, пак е в Ню Йорка, но афектира със сигурност, както се вижда и по price action. И да, загубата на 100к акаунта е толкова, на 200к акаунта е толкова и сега ще се опитате примерно, защо на 200к акаунта е толкова много. Ами, примерно, като съм с процент нагоре, почвам да рискувам малко повече в дадени ситуации и именно след като ми е на 200к акаунта ще направя отделно видео за стратегията, колко рискувам и да, заминаване на фъндит акаунтите. Това е загубата, 100к акаунта баланса е толкова и 200к акаунта баланса е толкова. Окей, първата седмица не минава зле от новата година за трейдване. Очаква се да има по-добър price action в декември със сигурност. Не е лош. И да, може би, нали, понеже сме в тренда надолу и имаше Confluence за bullish, със сигурност имаше 15-минутни order блокове, breaker блокове, както и да е. Тук също има едночасов breaker order блок по-скоро, който нали, хитва го тук по време на трейдане и ревърсва, което е напълно нормално. Ние сме в bearish тренд, фолваме bearish тренда, това, че просто го обръща е окей. Мислики аз, че ще стигне до лова и ще ревърсне от тук, но това се случи напълно окей е. Приемаме си загубата и другата седмица ще има трейд рекап. Утре не бих трейдвал, както бях казал в миналото видео. Изключително много нюз, сигурно ще попрешат. Като вторник няма нюз, понеделник няма нюз, вторник има доста нюз, сряда има нюз, четвъртък също има employment claims, другия и петък няма нюз. Ще има трейд рекап като трейдвам.